Anglia School предлагаме обучение по английски език за деца в ранна детска възраст от 2 до 8 години. Обучението се извършва чрез математика, танци, наука, игри, песни, театър и драма. I brought her because I find it a very interesting way for us to play and learn English one at the same time. And it seems that she likes it very much. Не се използват само така наречените статични методи за обучение на децата, т.е. те не седят на едно място постоянно да рисуват или да смятат, да пишат числа. Те извършват и много физически дейности под формата на игри, като или песни с движение. 10 little balls inside the box. Използват математика, добавяне, събиране, сортиране по различни форми, цветове, песни и всичко това се извършва чрез английски език. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. В общи линии те са две причините, поради които първата е, че колкото по-малки почват да учат, толкова по-лесно им го възприемат езика. Значи това е отличен опит, го знам. И другата причина е, че в днешно време трябва да им се организират занимания. Започват да задават въпроси, да изучават средата около тях с различни експерименти, различни умения. Отново чрез английски език децата разиграват сценки на нашата малка сцена, използват кукли и създават свои собствени драми и театър. И аз много супер. Наталия, Маги. Защото ни харесва, защото се забавлява тук, научава много нови неща, запълва си свободното време вечер. Харесване и обстановката, как учи, начина на учене и напредъка му с езика. Просто най-доброто място за едно дете, което иска да учи. Приказките и разказите са едно от така наречените елементи на колелото на обучение, които ние използваме. Little pussycat the size of a dog. Dad, I didn't know dragons grew so fast. And what does Billy's mother say? There's no such thing as dragons! That's right. При разказването на различни приказки понякога се използват кукли, движения и обикновено четенето на приказки е интерактивно, т.е. опитваме се да въвлечем и децата при разказването, като им задаваме въпроси. Всеки ден става с усмивка и първото нещо, което пита, в колко часа ще ходим в Anglia School. Казвам се Кейт Кели, собственик, управител съм и учител в Anglia School. И ние предлагаме обучение по английски и цяло на английски език за деца от 1 до 8 години възраст, чрез игри, песни, танци, музика, наука, математика, изкуство и толкова много забавление имат децата, че не искат да се приберат вкъщи, когато идват родителите да ги взимат. Просто ентусиазма, с който говори за тук, направи много щастливи и това, че постоянно иска да гледа филмчета и музика на английски. Очакваме ви на гости. Кажи, харесва ли ти в Anglia School? Yes!